епитропи, Иван Силен Съзър и Варлам Копринарката. Епитропи, срам за българския народ! Достойно е святого истину. Вие, хаджи, да си ги биете о главата, тия ваши епитропи. Бе, те не може за един капчук да се оправят. Вие ги турете градските работи да оправят. Срам за българския народ! Достойно е святого истину. Тъй! И Варлама и Селям Съза са хора учени и почтени. Ама нямат съгласието. А без съгласието, като го нямат него, всичко пропада. Аз такива епитропи не възприемам. Аз ма казвам, че сега, ако се съгласят, сега ще се съгласят. Защото когато двама души, речи ги настоятели, речи ги търговци, работят една работа, разбираш? И то се знае, че трябва да се съгласяват. То си естествено. Как си естествено ти, хаджи? Дори твоята катинка, котката и кучето Ингилиза да се приговарят. Макар че припознават един и същи господар и се хранят от една трапеза, котката мяу! Кучето пау! Той е право, завчера Ингилиза щеше да удави катинката. Второ пришествие е готов да чака Варлама, ама няма да се сдобри с Селям Съза. Аз го знам какво куче е. Срам за българския народ! Ой, Селям Съза над стока ли е? Проклети в червата. Вчера да вземе да издигне преграда от шиндри, намазана с катран, за да ядосва Варлам и булката му. Срам за българския народ! Достойно е святого истину. Само за едно нещо уважавам Селям Съза. Що? Че рекейката му е парлива като циганска целувка. Достойно е святого